аз махах и днеска. Ще пробваме тази Roblox Mining Clicker Simulator. Май така се казваше. Окей. Аз никога не съм я играл за игра, но съм виждал, нали, клипчета на тази. О, значи ти просто натискаш. Това е цялата игра, натискаш просто. Окей. О, глас блок. Тук има глас блок. Окей. О, you need the iron pickaxe. Пикакс. О, уоу! Сега? О, не. О, майко, колко пари. Окей, значи ти просто натискаш. Аз просто натискам така и така, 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 така и да. Натискам си просто. Окей. Сега. Как се пише? О, oh, you can buy a pet with your coins. Окей. Okay. That is a reward. О, mine dirt. Ето. Това. Yeah, айде. Окей, okay, и това е. Сега. You can buy pets with coins. Shop. Shop са, нали? О, това са Robux. Дай да видя сега. Чакай, това са просто... Това са просто за Robux. Сега. Pets. Окей. Ако натиснем тук... А, не, окей. Okay. А, то там се купува. О, аз помислих, че... Окей, okay, сега. Айде, ще го купа това. Е. Окей, okay, айде сега да видим какво. И... Окей, okay, пиг. Това ми напомня... Това е като Майнкрафт буквално. Това е като Майнкрафт буквално. Окей, okay, айде сега. Да, имам. Окей. Okay. Супер. Сега мисля, че то ще ми помогне. Да, аз вече съм учил тези от такива игри, че такова. Че животните много помагат в играта. Окей, okay, така. О, вече мога ли там да отида? Моля ти се, кажи ми. Не. О, то се купуват. Значи, те се купуват тези. О, от тук ли се купува? Окей. О, окей. Мога да си... Да, мога. Окей, бай. Окей, okay, сега имам по-ху в такова. О, окей. Тази игра е просто за натискане. Чакай, дай да ви тук. О, 1200, окей. Okay. Няма да е чак толкова трудно, но е сега ще си купа още едно от тези. Значи, това е най-трудното да спечелиш. И... Шип. Окей. Окей. И двете са. Rewards. Какво е? Окей. Майн. Окей. Това си е просто нормално. Айде. Сега. Натискам. О! Там имам Daily Rewards. Да го видя. О, не. Дай ми ги. О, какъв беше? О, окей. О, аз вече мога да си купа. Вече мога да си купа такъв. Окей, мога. Това е 10 000. Не. Ще го купа това. Окей. И... О, окей. Пак е добре. Сигурно. Чакай, дай да видя колко помага. Пиша ли колко помагат? Пиша ли? Окей. Не знам. Ай, пак започвам да натискам.
Така. Хора, можем да си купим ново такова. Айде. Бам, купихме го. Бронзовия. Окей, ще се пробваме. Окей, ще си купа... Не знам колко, но да. Айде. Окей, първо яйце. О, те са две. О, две такива. О, можем да направим златно такова. Изчакайте. Ето къде е сега. Да си направим. Така. Окей. Имаме един златен пет. Айде. Той ще помага повече. Сигурен съм. Окей, сега ще си купим от... Да. Едно от най-хубавите. Окей, айде. И... Окей. Добре да се каже. Със сигурност е по-добре от другите. Ще го сменя. Окей. Супер. Айде. Започваме да натискаме. Така. Yes, бонус. Не го взех целия. Сега печеля много повече стотинки и много повече диаманта. Чакай, дай да видя. Този бронзовия е 12 000. Затова ще трябва да натискам много. Затова да. Хора, вече мога да си купа бронзовия. И айде, сега последното. За 27 000 стотинки. Ще се пробвам. Искам само да видя колко по-добре е това. О, окей, това 100% е много по-добре от другото. Бронзовия е много по... Работи много по-добре от другите. О, окей. Окей, хора, сега да си купа от тези. Ще си купа две. Айде. О, окей. Това е добро. Айде сега още едно. 15%. О! Еми, юник? Чай, колко е? Окей, това е 20%. Еми, окей. Сега. Майко. Това ще го махна. И това. И това ще го махна. И това. Нали? Така. Мисля, че да, така е най-добре. Окей. О, майко, колко много правя сега. С диамантите какво се прави? Че много не разбрах. Точно с диамантите. Окей, 27. О, какво се прави с диамантите? Не разбирам. Не го сващам. Ай, пак ще си купа такова яйце, защото ми да. Ако... Моля те. Късмет? Окей. Няма да го еквипна, защото аз имам по-хубави. Това златния пет е много силно. Хора, вече мога да си купа този. 3, 2, 1. Yes! Окей. Okay. Yes! Сега, да отидем и да щупим това най-накрая. Дай да видя колко прави това. О, окей. Сега вече. Айде бе. Защо не мога? Окей, мисля, че просто трябва да го чупа. А, да, то само ще се щупи. Аз колко? Трябва да стоя тук, че да се щупи най-накрая. Не знам. Хора, сега разбрах, че аз мога просто да си почивам и да чакам да се щупи. Имаше такъв бутон, който да, много е много як. Който буквално ти дава да си почиваш и то просто само да си върви. Затова, да, това е много яко за играта, но обаче аз не знам защо ме се щупи. Айде! И най-накрая се щупи. О, окей. Аз мога просто да се разхождам така и то просто ще ми върви.
100 хиляди, да, купувам го. Yes! Миркът! Yes! Това е добро. Окей. Окей. Айде сега. Да видя. Колко е това и... Само да питам. Кое е по-добро? Това или това? Нямам нищо. За всеки случай ще направя така. Да, мисля, че така е по-добре. Хора, мога да си купа златния. И да. Купих го. Yes! Купих го. Сега. Колко пари правя? О, окей. Супер. Сега да ви... Gold block. Кажи ми. You need a hard pickaxe? Сериозно ли? Има такъв? Дай да видя. Трябва да видя. Да, има. Има. Това ще бъде трудно. Айде да си купа още едно яйце. Айде. Купувам. Айде сега. Окей, добре. Добре, аз не се сърда. Окей, искам да видя в шопа. Какво се купува с диаманти? Аз дори не разбирам. Това всичкото е Робъкс. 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 Всичко е Робъкс просто. Окей, ребордс. Така и така. Окей, супер. Айде да купа още едно яйце. Последно яйце. Три, две, едно. О, окей, добре. Еми хора, ако ви харесва видео, абонирайте се за канала, абонирайте се и за втория ми канал, Мартин Роблокс, и ще ви видя друг път. Чао!